Слава на Бога! Аз се казвам Андрей. Слава на Бога, аз казвам Маринела. Това е втора част от това, което Бог е вложил в сърцата ни. Да ви насърчаваме за брак и семейство. Вярваме, че Бог ще възстанови брака ви. Както Бог възстанови нашия брак, как Бог даде победа в нашия живот, така вярваме, че Бог ще даде победа и във вашия живот. Но много зависи от вас, вие да се доверите на Бог, да уповавате на Бог и да предавате всичко в Божите ръце. Той да е тройното въже във вашия живот. Защото Бог много цени брака и Бог вижда много върху брака. Бог да ви благослови изобилно. Искам да ви насърча с няколко стиха от Божието Слово и след това моята съпруга ще ви насърчи. В Битие, 2 глава, 18 стих, там пише: И Господ Бог каза, не е добре за човека да бъде сам, ще му създам подходящ помощник. Бог е видял за нас, мъжете, че не е добре да бъдем сами. Затова Бог е създал жената да бъде помощник в живота ни, да ни помага във всичко. Цялата слава е само за Исус Христос. И в 21 стих, в Битие 2 глава, 21 стих до 24 там пише: Тогава Господ Бог даде на човека дълбок сън, и той заспа и взе едно от ребрата му и изпълни място му с плът. И Господ Бог създаде жената от реброто, което взе от човека, и я заведе при човека. А човекът каза: Тази вече е кост от костите ми и плът от плътта ми. Тя ще се нарече жена, защото беше взет от мъжа. Затова ще остави човек баща си и майка си и ще се превърже към жена си. И така те ще бъдат една плът. Цялата слава е само за Бог. Вярваме, чрез тези неща, които споделяме, ще са ви за насърчение и благословение. Бог да ви благослови изобилно. Аз искам да ви насърча с Ефесяни 5, 22 стих и 33. Жени, подчинявайте се на своите мъже, като длъжност към Господа, защото мъжът е глава на жената, както и Христос е глава на църквата, като само Той е спасител на тялото. Но когато църквата се подчинява на Христа, така и жените нека се подчиняват във всичко на своите мъже. Мъже, любете жените си, като и Христос възлюби църквата и предаде себе си за нея, за да я освети, като я очистил с водоумиване чрез Словото, за да я представи на себе си църква славна, без бръчка и без петно. Вярвам, че това, което съм ви насърчила, ще ви бъде за благословение, защото в едно християнско семейство е много важно да има почет. Бог да ви благослови. Амин. Вярваме, че чрез това, което Бог е вложил в сърцата ни, ще ви е за благословение и за насърчение. Ние ще продължаваме да ви насърчаваме и очаквайте още много видеа от нас. Това, което Бог е вложил в сърцата ни, ние ще продължаваме да го направим. И за напред ще споделим от това, което Бог е направил в живота ни и това, което аз и моята съпруга минахме. Бог да ви благослови изобилно.